Здравейте, приятели! Това е първи епизод на Game Dev Tycoon. Да започваме! Драги зрители, това не е моята сейка. Драги зрители, тук е една игра, която правим други игри. И си правим компания. И разни такива тем подобни. Сега да видим как ще се казва компанията. Да, видите. Ай, ще кръстим. Опа. Грешка да раздели. Опа. Извинете, че много не говоря, но просто не мога да измисля име на компанията. Audio play. Плеер не имаш, ще казва... Ще бъде мъж. Ще има готина коса. Ще има пешен хлопъче. И почваме. Ето го. Остава моето момче. Сега ще девелопнем една игра. Имам Space Adventure или платформ PC, моето любимо. И да се казва Space Station ID. Тази игра е много интересна. Vede графики естествено. Разликите хората. Айде първо нещо. Енджина е не много важен. Геймплей е важен. Story quest е до някъде. Ето така се правят игрите на 3 нива. Първо определяме тези. После включваме нови апдейти за игрите. Диалозите не са толкова важни. Левел дизайна е също важен. Application Intelligence не е толкова. Да видим какво ще се включи в тази игра. Графиките ще са по-така високи. Урок дизайна не е толкова много. Саундовете също по-високички. Върх колко пари изкача с тази игра. Не знам никога. Там да изписам някои пътища. Началото не знам. После ще се развием. Явно колкото и не е много добро. Тези вечер не знам какво е много. Като цъкнете и давате за бързан това. Кадър. Ето така. Първите геймери бита. Айде молица, не две бе. Драги зрители, тая игра не се получи. Преди бат. Много зле. Безсрамници. Waste of time. Губене на време. Аз държите, те ще ги прибия. Game Space Station. Браво него. Даже... Значи не зле, продадохме 1000 бройки. Какво искате повече, драги зрители? 1000 бройки. Ресърчве, драги зрители. Fantasy, Sci-Fi, Pirati, Racing. Айде Fantasy. Аз обичам Fantasy.
геймхисът и това е само тройка. Представете си, че получавате шестици, но най-високата оценка е тук е 10. Така че... Симулатор на игри, какво искате? Браво, една фентази стратегика да ги поразтърси малко, драги зрители. PC. Айде ще я кръстим Мако. Тролът. Две графики. Айде почваме. Геймплея така, също доста на Mac. Story Quest, понеже стратегия доста на Mac, Engine също ще го дигнем. Добре пари изкарахме, not bad. Левел дизайна не толкова, билосите са важни, Applicate Intelligence не толкова. И реших да започна тази нова поредица, защото играта е много хубава, на мен ми харесва. Графиките са по-така, саундовете не толкова, но все пак левел дизайна също. Добре, успява да се продава. Какво да кажа, първата игра не стана. Малко бъгове изчистване. Някоя друга точка ще дадеш. Айде. Да видим. Това е нови рекорда. Какво сме направили. И ще видим какво ще се получи. Добре. О, видяхте си зрители, тази игра ще се получи добре явно. Не, някой ще се бе. Beautiful, драги зрители, просто beautiful. Как е видно, може и повече. Да, може. Тия са ти някой път, драги зрители, просто трябва да ги видите как те правят или просто една идея. Някакъв си изумен в моят талант. Мако Тролът е удивителна игра и за най-спена. Какво са прави? Съзвездията да правят добри игри. Драги зрители, ще има доста епизоди на тази поредица. Отдавна не съм качал на Warcraft. Ще кача един клип, още един. Той смятам да качвам, но да знаете, че за сега по-малко ще има на Warcraft. Добре, айде. Един контракт work. Тези контракт work-ове, ако успеете да изпълните тези неща за това определено време, ще спечелите пари, като тези. Но ако не успеете, ще ви вземат пари, което е гадно. Това аз ще направя милитари игра, а не милитари спорт. Жанра ще бъде симулация, платформата ще е PC, ще бъде. Знаете, драги зрители, знаете, моля ви. FIFA 14. Готово. 2D графики, знам, че това не е 2D графики, а 3D, обаче такива има. Геймплея за симулациите не е много важен, Story Quest е никакъв. Engine е важен, даже зрители.
Мако тролът вече я няма. Изкупена е. Той вече е омръзнала на хората. Омръзнал е да си правят тролове и да ги кръщават Мако. И да викат голям. Диалозите са никакви. Левел дизайна е горе-долу важен, Application Intelligence също. И да. Игричката е интересна. Ще правя доста епизоди. Малко доста, обаче не толкова. Графиките не толкова. Скалновете също. Трябва да World Design е по-добър. World дизайна, някакви мачове тук трябва да правим, как? Айде, нов рекорд, please. Айде, му добре, усещам, че тази игра няма да спечели нов рекорд. То стига е вкарвал бъгове, бе! Не сте да науча, айде. Нов рекорд, супер. Изкакна сега хлева ли, драги зрители. Направо няма да ми вярвате. Първите ревюта на играта. О, видях десетица. Good game. Зрители, да дозволяваме. Фал са пишор. Айде ще са моето момче. Си гледа. Да, не е лошо да видим. Има 14. Ое! Имам чувството, че ще фалираме и игрите ни не стават много високи. Сигурно тук ще се казва много ниски игри. По-скоро ниски оценки. Много малко са побавени, никога са скапаната конзола, сега. Хайде, още една. Охо, тая няма да я видим, драги зрители. Ще ни таксуват годините. Стига, че не се съгласи. О, давай! Не спя. Гадно. Стига, че сме се съгласили да им правим нещо, но сега пък не е спорт. Weapon Engine. Да изстили. Като стигна 1 милион ще се премести и ще опитам в този клип да събере възможно най-много пари, докато се преместя. Гледай ти го каза, че си главата. Сега си я чесал с глава и... Ох, да зрители. Геймпад. Супер. Към нова игра, бе. Върти не спорт. Милитари. Жанър ще бъде RPG. Да пробвам на G64, драги зрители. Не, ми харесва. Две графики. И да видим какво ще стане. Енджина не е много важен, геймплей е важен. Драйва Story Quest не е много. Знам едно. Стратегиите трябва и епичките да имат поне малко Story Quest. Диалозите също трябва да има. Левел дизайна е важен. Application Intelligence не е толкова важен. Графиките не са толкова важни. World дизайна не е толкова. Също те са важни. Саундовете малко за RPG да ги усилим. Тук предусещам, че няма да е хубава игра. Обаче да видим.
Драги зрители, това е, айде първите ревюта да излизат. Айде. Game 4, забай да я кръстя, обаче никого. Ето си беда. И те пък сега обвиняват името на играта. Неблагодарници. Аз им давам да ми пробват играта, пък те съдят името. Драги зрители, те трябва да се накажат, вие птици са. Как не съдиха името. Мразя. Айде, този път искам да го изпълня, драги зрители. Контракт, айде, бъди човек. Дай да го изпълня. Ох, не ми показа тъпата ми конзола, бе. Ще си чесал глава, бе. Айде, бе. 7 точки. Провали са. Как? Драги зрители, много мразя този. Той се проваля всичко, само чеше в глава. Видяхте ли го гада? Трябва един геймпад. Когато съберем повече ресърчвания, можем да си направим дори енджин. Айде още един ресърч, моето момче. Нова тема. Рейсинг. Драги зрители, това ще бъде интересно. Ще направя един Need for Speed сега. И след Need for Speed ще спирам клипа, защото не станал дълъг. Само един Steering Coil и след него ще свършам клипа. След като естествено направя един хубав Need for Speed. Драги зрители, много ма кеф играта, много е готина. Добре. Да, бе, ще го направя енджина, значи задник. И рейсинг, жанра ще е симулация. И ще се казва Need for Speed, oh yeah baby. Сигурно Viggames много ще се изкефи, той много харесва тази игра. За него, драги зрители, за Viggames BG ще направя Need for Speed, за да се изкефи яко на тази игра. За него направих FIFA. Геймплеер, симулацията не е толкова важен, енджина е важен, Story Quest са никакви. Добре, значи не само това, ще ресърчим обата AGN, ще там и ще спра клипа, след като Application Files не е важно. Диалозите също не е толкова, даже те са никакви. Те от сега най-важни Application Files. Айде бе, той е голям бримпад, голяма мощност на преднямето. World дизайн е важен, графики не толкова, саундовете също не толкова. Да не вземат да се оплакват, че... стига с конзола. Да не вземат да се оплакват, че са много високи силите и тогава съвсем ще видя. Айде, нов рекорд бе моето момче, стига си зацепал на 12, а така дай 13. Дай ми нов рекорд. Дай зрители, първите ми игри критиците не ма щадят много. Ама ще ги науча аз тях. Ще видите. Айде, твой нов рекорд. Супер!
Дано сте видели клипа на Games. Ако не сте, ще го видите. Абе стига сте с конзоли, бе! Те сме засипаха с конзоли. Нито видяви. Оп, 9, гейти. Регистрира Young Fire. Една висока оценка. Добре, измислих заглавие на клипа. Ще бъде само една висока оценка за цял клип. Сега ще видим колко се подават и ще ресърчваш. Таги нещо си там. После една нова тема. Дано се продава добре Need for Speed, защото яко съм се изръсил за нея и няма да дам да се продавам зле. Добре. Задава ми добре. Нова тема, можеш да ресърчнеш набързо. О, Hunting Drive или Hunting, това ми харесва. Вех, Need for Speed, много добре се прави, бе. Това ще е за края на клипа, драги зрители. Дано ви е харесал. Харесайте клипа, абонирайте се, пишете в коментарите дали искате да продължа тази поредица. И ако ви е харесал клипа, дайте палец нагоре, аз ще преценя дали да я продължи. И чао, стига сте с компании!